госпожо Нинова, какво ще правите, ако при вас отново дойде третият мандат? Вече няколко пъти заявихме, искаме да сме много ясни и категорични, че всичко ме на позициите. Този парламент изчерпа. Няма възможност за мнозинство трайно и за правителство, така че ако дойде при нас, ще го върна веднага. Няма да участваме в разговор за втория и за третия също. А изборите две в едно или по-отделно? Ние сме за избори две в едно по няколко причини. Първо, за да не се харчат излишно пари в тази криза за два избора. Второ, би била по-висока избирателната активност, което е важно за легитимацията на институцията. Защото виждате, че постоянно пада избирателната активност в последните избори. Това е много лош знак за отчуждаване на обществото и на българските граждани от политика. Тази връзка способна ли е БСП да обедини лявото пространство около собствената партия? Водим разговори с десетки леви движения, партии. И вчера имаме такова събитие в Лондон, правим го с цялата страна и може би съвсем скоро ще направим едно голямо национално, ще го видим. Колко депутати смятате при новите избори? Не правим такива сметки. Президента, между какво трябва да избере? Три формации, които казват не искаме мандата или една единствената, която казва дайте ни мандата, ние ще пробваме с правителство? Трудно ще му избера, защото мога да прояви разум.